saniye. Johnny. Johnny, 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 Johnny. Ne kadar mamam mutet? Ne kadar mamam durk? Johnny, много се гладен тебе, много ядеш бе. Какъв ще правим прасе? Johnny, Johnny, какъв ще станеш ти? Прасенци. Johnny, Johnny, Johnny. Гладникът. Хайде да види де си. Да? Хайде, да те види де си. Как ядеш? И цялата ферма тук. Оп. Оп. Мяу. Мяу-мяу. Ти си мяу-мяу. Мяу-мяу. Добре.